Little run, go for the sun. My gun with my black coat. Какво става, хора? Аз съм Хрижелев, това е новото видео. Днес имам една добра новина и това е, че най-накрая времето е хубаво, слънце пичи и така. В днешното видео ще ходим в една изоставена сграда, или по-скоро, не е точно изоставена сграда, ми изоставен склад, но да, изоставена сграда се води. Защото направих една анкета в YouTube, дали да продължавам с изоставените сгради. И доста от вас отговориха, че от 900, по-скоро от 1000 човека, близо 1000 човека, отговориха, че искат. При което днес видеото ще е изоставена сграда. Но ще снимам още известно време на изоставени сгради и не казвам, че ще. Казвам, че може да спра вече с изоставените сгради, защото първо, че съм обиколил вече почти всички сгради в Бургас, освен ако не трябва да си хващам рейса за другите градове, там да търся изоставени сгради. Но да, като цяло сега днеска ще се влизаме, така че... Ами хора, сега отиваме да вземем Митко и Венци от Борисовата, която се намира някъде и нататък. Абе, близко е там. Абе, постана, бе. Митко, пауза. Стига се, добре, да следва. Това не е видео за пауза, че какво става, хора? Ми сега пристигнахме в Меден рудник с Митко и с Венци и отиваме сега... Какво? Митко. И сега отиваме до изоставения склад, да видим дали е отворен, дано да е отворен, надявайте се. Ето там е небостъргача, както може да го видите в далечината, това е небостъргача. Хора, какво става? Ами сега... Много бързи тихи. Ей, там е входа. Ето този изоставен склад. Влизай. Митко, искам да ми държиш камерата. Добре. Хора, интересно ме, ако някой ни скочи, какво правим, как ще минем бързо? Хора, надявайте се да няма никой тук. Тук има ли камери? Не, няма. Какво? Това е една стая. Моля? Една стая. Стига, бе. Тост пък. Ти сте го курцема, Чай. Никакви такива. Трябва да... Това е нещо невероятно. Това не мога да го повярвам. Дайте фенерче. Хора, това нещо просто... Това просто не го очаквах. Никой не го очакваш. Искате... О, The Clashers. Та, дами и господа. Чай, дай да увеличи само яркостта. Аз имам 3%. Не мога. Аз мога. What the hell? Какво е това място, човек? Това е нещо велико, човек. Братле, това видео... Значи, хора, искам 100 000, 200 000 гледания. Искам 100 000 абоната след това нещо. Плаших се оценката, се между другото, моля някакви. Има стълби. Тихо. Не, мълкни. Мога да мълкни. Да. Тихо. Искам да сте супер тихички. Хора, това е толкова страшно. Криси, не стрески. Моля те, няма стряска, братле. Това е супер страшно. Това е най-големите помещения да става за ръчно. Нормален ли си, човек? Братле, това е най-бруталната изоставена, с която сме влизали. Не съм в по-хубаво място, честно ти казвам. Някой да ми държи телефона. Хора, това е най-бруталната изоставена сграда, в която сме били. Човек, тост пък другия. Това е най-уникалната. Братлета, това е просто златната мина. Златна мина. Тихо. О, Митко. Чай, докато се сети. Бре, дай фенерчето. Имате ли само представите голямо? Хора, това е най-бруталната изоставена сграда, в която съм влизал. Митко, тихо бе. Добре, мама ти стара. Изкараме акъла, бе. На мене ми изкара акъла ти. Полагаме ръкоманите за по-късно смисъл там. Влезам към 6, към 7. Мък, това тихичко. Хора. Какво видя?
Стига. Това не може да е истина. Това... Не. Какво е това, бе? Медицински картон. Медицински картони. Така прилича, не Какво? знам какво е. Това медицински картони ли са, човек? Виж, има документи. Има документи. Виж. Разписка. Опис. Не бе, тук са описвали самия склад, кое е имало. Вижте, две какви неща, човек. Не знам, има туби. Нещо това може да е петрол, газ, нещо. Тук очевидно има електроника, някаква, не знам. Човек, не е много безопасно, може да фанеш някаква болест. Да знам. Чай, какво е това? Какво е това? Какви са тия документи тук, бе? Фактури, глупости, метални конструкции. Бе, братлета, това е най-бруталното място, на което съм бил. Мадафака! Това трябваше да ми е специалния влог по случай 6000, бе. Не знам какво е това. Не искам да го отварям. И аз не искам да го отварям. Чек. Хайде, Митко, ти ли си? Сега искам лайк за Митко. Най-великият. Хайде, Митко. Има паежи на мамуши. Карай, отвори. О, фак! Какво е това? Не, как ще е кръв, бе? Чай малко, ти се кара в страшните филми. Това е на небостъргача. Не, Не, на склада. това е на склада, ставите на склада. Аз понеже... Това е карта. What the hell, намерихме си карта. Това е много брутално. Не, много. Аре, овчайте само да се прави камерата. Тъй се дадат, няма да го гледаме това. Давайте нататъка. Вадим фенерчета. Това е 4 някакви неща. Бре, тук какви са тия работи, бе? Тук някакви изоставени... Бе, това всичко са документи, човек. Папка, чай, каква е тази папка? Къде? Каква е тази снимка? What the hell? Добре. Това е странно. Това е много странно, ако трябва да случи. Това не би малко на втората страна, де са пропагандирали обществото с такива картинки. Репентабел. Абе, ти с това. Какъв е този склад с документи, бе? Всичко тук са документи, брат. Вой, това са документи от Втората световна... Какво? Удостоверения, решения... Вой, братле, това е златна мина на документи, бе. Тук е имало асансьор. Да. Тук е имало скапан асансьор. Какво е това? Нью-Йорк. Уважаеми господин, я получих вашето писмо. Писмена... Чай, в момента се старая, да. Чай си мога виждам. Свети малко. Наистина паричките за откриването на ателиетата пред фирмата са непреодолими. Това е защо не са открили самия склад. Ето защо склада е такъв майер. Добре, дайте. Давайте нататък. Така, сега влизаме в другата огромна зала. Виж, вода има някакви марли, какво са? Маняк! Маняк! Ей, това е гараж, дете можахме да влезем от там и вратата. Да. Какви са тия тук? Какво е това нещо, че? Не знам, братлин. Чанта. Чанта. Някой да... Празна? Има ли? Да, празна. Празна. Чакай. Тук, вижте, асансьор. Има си гума. Гумички. Найс. Колко много кашони, човек. Не, бе. Една клечка кибрити, всичко това ще стане. Не дей да казваш. Голяма. Горе по-смолно. Уй. Втория етаж. Втория етаж. Найс. Това прилича на някакъв огромен изоставен цех. Бай, чайте, аре да видим, да влезем в асансьорната шахта, да видим какво има там. Да. Да, не може да тримат на документи. Точно документи има. Да. Христо, това не е много безопасно. То асансьор дали работи? Дай да не пробвам, защото ще стане някакъв гаф. Я се пази се. Искам да натисна едно копче, там има копчета. Братлета, това е нестабилно. Това ще падне. Махай се, просто съм махал. Фак. Това нещо е нестабилно. Чайте да се оправя това. Ще контузим много сериозно. Да, Митко, не дай да налиш масло. Нестабилно е много. Това е изоставена сграда, бе, брат. Ти какво очакваш, да е стабилна ли? Тук сме. По-страшните неща, не знам. Няма дневна си. Добре, отиваме към по-страшното. Той се пред хора, това какво е, бе? Това са документи. Снимай, брат, снимай. Какво? Обувки има. Електрически. Митко, не дей да ги пипаш, бе, човек. Защо според теб са поставени плитче?
Надали заради това. Надали са токсични, не виж ги скайки. Те са много. Митко, на тебе ще ти станат Дали между ще стана, това са Много честито. още документи. Ой, тук документ след документ, човек. Да, си скери. Чу нещо. Мук. Добре. Айде, в тази стая. Кой е навид в тази стая? Ейте. Що бе, страх ли те? Буфе, бе. Това не ми хареса. Вой, не, мама ти ста. Не сме в шибани заставя на склад. И пича се говори по телефон. Тук има футиолчета, бира. Снимай. Има всякакви неща. Има шкафчета. Тук са си оставили дрехите. Да. Вой, стига, гледай. Маняк. Ти всякъде... Сега да сме... Огледал. Найс. Добре, тук... Аре да излизам. Аре, дай. Абе, нещо чекли. Чехли, ами не. Имам 3%, така че... Митко, тихичко, моля те, само тихичко го. Венци? Да, колега. Каква колега и ти, бе? Ти си колега. Това е страшно. Стига, бе. Това без диска. Не знам обаче, това е депресърско. Вие, скайте се поставя. Това е мега страшно по-скоро, ако трябва да сме тук. Не съм... Аз съм скапан идиот, не съм си увеличил яркостта. Димитре, ти си... Една грешка искам да се. Да. Така че това е някакво изоставено подземие вече. Да, Знаете ли къде е по-страшно? Нататък да отидем, защото там е най-страшната част. Това нещо искам 3 милиона гледане да направя. Да, и сега 3 милиона направо. Човек, виж къде сме просто. Нека цял, да. Не знам какво има тук и не искам. Митко щеш да падне там, господа. Естествено. Кинев. Не мога да се закаш вътре. Ай, чао. Ай, Крис, отиваш да... What the hell? Много ли са? Има сапун. Я се посичам се. Има гъба. Посичам се прикани. Не ти си иска да видиш какво има вътре. Я искам да видя какво има вътре. Не ти си иска да знаеш какво има вътре. Това мишко ли беше, бе? Къде? О, фак. Това беше май някакъв плъх. Искам да светиш, защото Аз ти кажа, Димитър will always be Димитър. Of course. Митко, ти си ненормален. Джак Даниелс. Митко, ти си идиот. Нататък. Защото има стълби, май. Fuck. Отиваме нататък. Хора, мисля, че някой влезе. Го правим. Бягаме ли? Просто навън. Бягаме. Навън, воли. И за това се чувстваме всички. Ох, слава Богу. Мама ви стара. Той нещо ще пропадне, човек, казвам ти. Това ще пропадне,
Фой, човек, това беше най-страшното нещо. Това беше супер. Викам, че влиза някой и се направо И аз? страх, човек. И аз? Избягах с 6000. Аз хванахте ли 6000? Защото сме 6000 абоната, да. Защо открил батерии тук? Това е патрон. Батерии. Батерии са. По-горе и да заминавам, защото направо... Втория етаж. Ще гледаме ли втория Да, етаж? естествено, да. Митко, тук е втория етаж, бе. Не, там имаше още нещо. Дай на там. Втория етаж, брат. По-интересен. Опа. Fucking hell. Гледал съм много филми, ужасти и това не завършва добре. Да знам. Първи ли съм аз? Какво? Наркомани, вляза. Айде, излезем бързо. Не може. Защо? Защото вляза от тази врата, която ни вляза. Влезли са наркомани. Май. Дай на втори етаж, просто крием се на втори етаж. Дай. Не знам, не ме интересува. Просто да по-бързо всичко полеви. Защо толкова е страшно и втори етаж? Втори етаж е мега страшен също. Fucking hell. Той си човек. Ти от ли се? Братле, гледай какво става, бе. Майнаци, това не ми харесвам изобщо. Братле, това е най-страшното изоставена сграда, в която съм бил. Това няма никой. Давай. Аз съм... Какво чу? Звук. Няма никакъв звук, бе. Фак. Това дъжда, наци. Дъжда е, тихо. Не, натам няма да ходя аз. Не знам за вас. Натам, не. Сорка. Тук е някакви награди, глупости. Буи. Чадър. Митко, намерих ти чадър. Това е прекалено. Не. Не, човек, аз по това нещо... Не, никой ще защо сме. Ко стана? Не чуваш ли? Ще се надърскам. Не дей, моля те. Не, всъщност е изоставена сграда, преди който си искаш. Не, няма. Ако имаш човек вече до сега да е дошъл. Още един кенев. Тук има касетофони, глупости. Айде, защото колкото по-време изгубим... Fucking shit, касети са това. Чухте ли дишане? Моля. Празно се. Какво видеокасета? С филм или нещо? Не дейте. Къде ще го пуснем? Да. Аз няма вкъщи такива хора. Това е Моля, смъжете лайк бутона, защото това е най-страшното нещо. Сериозно, че Това... Аре, на вас, че нямало по-страшна изоставена сграда от тая. Факинг. Отправяме чалендж към всеки да намери по-страшна сграда. И тогава му признаваме титлата. Но до този момент мисля, че не е държа. Мисля, че просто това е най-страшната изоставена Да не сграда. говоря, че през 7 секунди се чуват някакви звуци. Да. Все едно някой влиза. Едно самата сграда говори, човек. Или къде отивате, бе? Не, това е шкаф. Шкаф. Видях подземието. Какво подземие, бе, видя? Видя ли, че има? Не, нямаше подземие. Къде го видя това подземие, бе? Няма да чудо. Чак се хозна, човек. Това ли е подземието? Не, никъде не води. Не води на никъде, Митко. Какво подземията гоните? Дай да излезем. Хора, губим прекалено много време в тази... Абсолютно, губим прекалено много време. Някой най-накрая ще дойде и ще ни направи... Рано или късно ще дойде. Откъде се излизаш? Аз знам откъде се излиза. Ма не сега излизаме ли? Да, хайде. Аз мисля, че Митко иска да ми покаже нещо. Видях един капак. Какъв капак, бе? Не го ли видяхте ли? Вгоре, дето беше в най-голямата зала, нали? И тук, втората. Не мога да Не знам, Не виж това. сега, входа. Изхода, де? Да, искам. Изхода е и тук. Ще да падне. Точно това, което се падна. Чакай. Точно това, което се спомня. Да, видях го. Чакай. Свобода. Хора на свобода съм. Опа,
много тежко трудно се затваря, човек пак тече. Не, бе. Ще си изключа фенерчето. Ти нормален си, брат. Това беше най-яката сграда. Ми хора, това беше днешното видео с изоставения склад, който е и това. Надявам се да ви е харесал видеото, ако е така, абонирайте се, защото сме 6300 и както знаете, 10 000 правим фен среща в Бургас и да, и също ударете огромен лайк за това видео, защото това е най-страшната изоставена сграда, която сме влизали. Някога, може би. И някога ще влизаме. Така че... Не забравяйте за челенджа. Който влезе в по-страшна сграда печели. Да. И какво печели? Не знам, нищо. Печели слава, пари и жени. Да. И благодаря, че ме гледахте и до следващото видео.